Добре дошли всички, развълнуван съм да споделя с вас, че един специален празник е точно зад ъгъла, денят без Спонж Боб. Този ден е посветен на почивка от суматохата на ежедневието и прегръщане на простотата и радостта. В деня без Спонж Боб ви насърчаваме да се откъснете от технологиите, да прекарате време на открито и да се свържете с любимите хора. Това е време да се отпуснете, да си починете и да оцените малките неща в живота. Този празник служи като напомняне да дадете приоритет на грижата за себе си и психическото благополучие. Това е ден, в който да се отдадете на дейности, които ви носят щастие и спокойствие, независимо дали става дума за четене на книга, разходка или просто да се насладите на спокоен момент насаме. Така че отбележете в календарите си от 15 август до 14 септември и се пригответе да празнувате деня без Спонж Боб. Нека се възползваме от тази възможност, за да забавим темпото, да се презаредим и да оценим красотата на простотата. Благодаря ви, че се присъединихте към мен в очакване на този предстоящ празник.